Здравейте, прекрасни и добре дошли на нашия канал Lovely Tarot. В днешната неделя реших да направим едно четене, което ще бъде, разбира се, общ разклад на тема какви чувства го връхлитат, когато си помисли за теб. Разбира се, няма как на 100% за всички да отговаря четенето. Вземете своето, а тези от вас, които искат лична персонална консултация или изцеление, ритуал или хороскоп за матрица на съдбата, който е страхотен подарък дори. Годишен тароскоп също сега започвам да ги стартирам. Любовен тароскоп може да си заявите под всяко видео с моят имейл, както и официалната ми страница в Instagram и Facebook. И така започваме, без да губим време, да видим златните богини, какво ще покажат като енергия и какво всъщност чувства вашия обект на желание, когато излезете в неговите мисли. Хайде да видим. Уха, големи аркани имаме тук. Продължава да излизат големи аркани. Определено сте доста важен субект за този човек и определено доста често циркулирате в неговото съзнание, в неговата глава, защото самите карти, тук първите три карти са големи аркани, какво всъщност изпитва, какво мисли, какво усеща, когато вие изникнете в неговото съзнание. На първо място имаме глупакът, който е обнуление. Със сигурност желая нещо между вас да се изясни, да се обноли, да се преработи. Защото следващата карта е смъртта. А това е края и трансформацията. Началото и края са събрани един до друг. Какво говори това? Възможно е при някой от вас да е протекла или раздяла, или да не сте се виждали скоро, или да сте си казали някакви думи накриво, които в момента да са ви стопирали отношенията до там, че да нямате или комуникация, или може да сте във връзка, но да живеете в момента в някакво неразбирателство, в някаква неяснота и това циркулира в неговата глава. Възможно е също да има намеса на трети лица, които са се опитали да саботират вашите отношения, да сложат край на вашите отношения и това нещо рефлектира върху неговите мисли. Но със сигурност той иска да влезе в трансформиращ период, иска да остане насаме с мислите си, да помисли на всичко това, което сте преминали, всичко това, което сте изживяли, за да може да вземе най-доброто и адекватно решение. Защо? Защото тук нито връзката, нито дори да нямате връзка като отношение, вие имате кармична връзка, вие имате любовна връзка, такава енергийна. Дори да не се виждате, вашите мисли, чувства летят един към друго. Защо? Защото тук имаме императрицата. Когато един мъж мисли за една жена като императрицата, той е много влюбен в нея, много я обича, много държи на нея. Това е най-високото стъпало в таро. Това е императрицата. Тя е на пиедестала, тя е на трона. Тя е най-важната жена в живота на този човек. И 10 жени да има след нея, тя е топа на топа. Тя просто няма аналог. И вие сте това за този човек. Дори в момента да има раздяла, дори друга жена да има в живота му, няма значение. Вие сте тази, която не излиза от неговото съзнание. Той желае, обича, иска вас. Има някаква болка, която усеща, когато мисля за вас. Има някаква хем трепет, хем болка, хем разочарование, хем прилив на силна енергия, страст. Много различни, хвърляте го в различни емоционални моменти и това много му харесва. Хем му харесва, хем го кара по някакъв начин да се чувства обезкуражен, някакси възможно е да сте му казали някакви думи, които не сте мислили, но те да са го наранили. Възможно е този човек да е доста чувствителен и да преживява всяка дума, която вие сте му казали, но със сигурност в неговото съзнание излизат много силни емоции спрямо вас. Вие за него сте една темпераментна жена, импулсивна, на моменти доста рязка, защото тук имаме кралицата на жезлите, а това са представителите на зодията Овен, Лъв и Стрелец. Не е задължително вие да сте това, но да сте доста импулсивна, темпераментна, на моменти да казвате неща, които не мислите или да не си премервате някои думи и да сте го наранили.
да сте го хвърли в огъня и да сте го изненадали с някакво ваше изказване, действие, намерение. И това доста да е объркало неговите действия, защото в момента го виждам, че той е застинал. Не смее да направи крачка, не смее да ви потърси, не смее да ви поиска прошка, и то не заради своето его, не заради това, че не може, а просто защото вие по някакъв начин сте го оплашили, стресирали, предизвикали, изнервили, ядосали. И има много чувства, които бушуват в момента. Другото, което е, тук имаме тройката на пентаклите, което също така ме води на мисълта, че наистина е възможно някой да се опитва да саботира тези отношения. Някой да говори против вас, някой да не е съгласен вие да сте заедно. Друг въпрос е, ако сте вече в тройни конфигурации, ако си имате там сериозни партньори, пък това да е някаква допълнителна връзка, всеки знае за себе си, всеки обръща към своята ситуация, няма как да обхванем абсолютно всички, затова са личните четения, тук енергията е обща и всеки си улавя своята енергия, кое послание е за него. Но със сигурност има хора, които се опитват да го отдръпнат от вашата енергия, от вашата любов, от това, което имате или желаете да имате. Смятат, че не е справедливо, смятат, че не е редно това да го има, да се случва и така нататък. Ако няма такива хора, ако никой не знае за вашите отношения, то той самия се колебае дали е достатъчно добър, дали може да ви даде всичко, от което имате нужда, дали може да задоволи вашите нужди, па дори емоционално. Защото някак си усещаме една много силна неувереност. Нужда от трансформация при този човек. Доста блокажи и страхове при него владеят съзнанието му и доста го объркват. Той смята, че по някакъв начин вие доста го превъзхождате в доста неща от живота и смята, че дори би бил щастлив, ако вие сте с подходящия човек. Дори да не е той. Това е като една безусловна любов. Тук дори долавям енергията и на пламъци-близнаци. Възможно е да има такива около вас, въпреки че пламъците-близнаци са доста рядка енергия, рядко срещам. Не всеки втори е пламък-близнак, но тук със сигурност има и такива души. Искам да сложа още няколко карти. Замислете в главата му. Блокажи и страхове. И разбито сърце и нараняване абсолютно значи. Ето къде излезе той. Той е краля на чашите. Възможно е да е воден знак, възможно да е много емоционален, дори да не показва тази емоционалност и чувствителност. Тя е в него. Много силна любов, силно привличане и притегляне един към друг и силна телепатия. Вие можете спокойно да си говорите телепатично, дори когато не се виждате, вие усещате своите емоции. Ако единия плаче, другия със сигурност ще го усети и може да му стане неспокойно, неприятно. Много, много силна, абсолютно такава пламък-близнакова енергия ви лавям тук при някой от вас. Нали? Не е при всеки, но има. Има такива, но ето тук излязоха и блокажите. Спирачките, които го спират в момента да направи каквото и да било. Тройка мечове, разбитото сърце, нараняването, раздялата, намесата на трети лица, петицата мечове, вътрешния конфликт. Някак си той се чувства като в една невъзможна победа с вас. Някак си, може би, и сте в такава крайност двамата, че имате много силни характери и не можете да се напаснете, не можете да стигнете до консенсус. Възможно единият да е много чувствителен, другия да е много импулсивен и огнен и така вашите характери да се бият. Но, въпреки вашите характери, тук има много силни усещания, които те на практика ви държат заедно. И ако вие се умеете да отхлабите малко контрола и да правите повече компромиси един към друг, смятам, че нещата могат да изглеждат и по друг начин. Нека всеки, да обръща към своята призма, но със сигурност този човек в момента се чувства наранен от ваше изказване, от ваше намерение, действие или бездействие. И в момента сякаш иска вие да бъдете по-активна, вие да бъдете по-дейна, вие да го потърсите, вие да не подадете ръка, защото той се чувства неуверен в ситуацията спрямо вас. Да, много интересна история излезе тук. Надявам се да съм била полезна на повече от вас. И ви желая прекрасна вечер и прекрасен ноември. Бъдете щастливи и благословени!